слово и на получение върху него, правихме няколко различни неща. Ако си спомняте, няколко месеца по-рано преминавахме последователно през една библейска книга. Помните ли коя беше тя? Второ Петрово, точно така. След това преминахме през две серии тематични поучения. Беше много по-различно, но как бяха свързани? Чакай Господа, беше едното, а другото беше серия от теми за ролята, делото, служението на Святия Дух. Прекъсвахме за Рождество, за Великден, за Петдесетница, обърнах внимание на всичко. И всеки един от тези подходи, които използвахме в това, в подбора на това, какво ще правим заедно, си има своята стойност и своето място. Не може да кажем само този или само онзи, по-скоро трябваше, беше полезно да ги съчетаем и да ги редуваме. За летните месеци обаче не следваме конкретна библейска книга или тематична поредица, а всеки един от хората, които ще споделят поучение, има свободата да сподели това слово, което Господ, вярваме, че влага в сърцето му. За конкретната неделя и за конкретния случай. И нещо пък, което смятаме, че и ние като църква може би имаме нужда да чуем. Това също така е полезно, защото и тренира онези, които застанат отпред, не просто да избират тема, която им е интересна, обикновено човек избира тази, му е интересно да говори, а да засилят своята чувствителност към водителството на Святия Дух относно това, което ние като църква имаме нужда да чуем. Когато не следваме серия, тогава може да сме малко по-чувствителни и по-гъвкави. Както казах, всяко нещо си има своите плюсове. И така, в тази връзка, днес на мен, на сърце, и вярвам, че Господ ми го е вложил, така го вярвам, ми е една тема, която ме занимава особено много напоследък. Самото начало на своето обществено служение виждаме Исус, който е кръстен от Йоан в река Йордан. Всичките евангелия горе-долу започват неговото обществено служение от този момент. Кръстен от Йоан в река Йордан, Святия Дух, който слиза във вид на гълъб върху него и Бог, който сказва от небесата, вариации има в различните евангелия, но нещо от сорта е насякъде. Този е моят обикнат или възлюбен син. Не го слушайте. В когото е моето благоволение. И веднага след това виждаме Исус, който е отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван, помните ли колко време? 40 дена. Накрая огладнява и идва дявола да го изкушава. Представям му две изкушения. Най-напред, напри си хляб. Заповядай тук, ако си Божий син, тия камъни да станат на хляб. И след това изведнъж го слага на покрива на храма и му казва, аз са фърли се долу. Ако си Божий син, ще заповяда на ангелите си за тебе. И в това случая виждаме как Исус отговаря на тези изкушения, цитирайки писанието. Следващото нещо, което виждаме е Исус, който се връща в областта, където е израснал. Сега Исус е роден в Витлеем, което е в Юдея, което се набира почти до град Йерусалим, много близо, но е израснал в град, помните ли кой? Назарет, точно така. Назарет е в другия край на страната, в областта наречена Галилея. Разстоянието е 5 часа с автобус, някой ти го казвам. Това мога да си го представите, София, Варна. Да връща се там, в северната част на Израел. Имате и Марк и Лука. Това са синоптичните евангелия, които разказват така биографията малко по различен начин на Христос. Говорят за този момент. А Лука в своя разказ ни дава и малко повече подробности. Така че, сега ще обърнем внимание на текста от Лука. Лука 4 глава, от 14 до 20 стих ще четеме. Лука 4, 14 до 20. Какво казва Лука за този момент? Като този път съм избрал да чета текста от новия превод и ще видите малко след малко защо. Така че отворете си Лука 4, 14, 20. Ако нещо ви е различно от това, което пише в вашата Библия, не се предснявайте. Исус се завърна в Галилея, изпълнен със силата на Святия Дух. И тръгна мълва за него из цялата околност. Той получаваше в синагогите и всички го прославяха. Дойде в Назарет, където беше отрасъл. И както обикновено правеше, влезе в един съботен ден в синагогата и стана да чете. Подадоха му книгата на пророк Исаия и той като разгърна свитъка, намери мястото, където бе записано. Духът на Господа е върху мене. Затова ми помаза да благовестя на бедните, прати ме да лекувам онези, които имат съкрушени сърца, да проповядвам
на пленените освобождение, на слепите проглеждане, да пусна на свобода измъчените, да проповядвам годината на Господа, която ще донесе спасение. И като сгъна свитъка, даде го на слугата и седна. Очите на всички в синагогата бяха насочени към него. Той започна да им говори. Днес се изпълни това писание, което чухте. Амин. Господ да благослови и това слово, както сме си го прочели, така да бъде като семе в нашите сърца. С тая молитва продължаваме. Някои наричат неточно този момент първата проповед на Христос. И неточно, защото това е първата записана проповед. Малко преди това, в тих 15 стих, четеме, че той е получавал по синагогите и преди това и за него е тръгнала малва. Тоест, той вече е започнал да набира, така да се каже, популярност като един млад, обещаващ учител, който учи в синагогите около своя роден град. Но това е първият път, в който той пристига в града, в който е израснал. Неговия, не може да кажем роден град, но неговия дом, там където си е, в неговия квартал, хората, които го познават. И това е първата проповед, която той произнася пред своите хора. Ония, които знаят кой е. 16 стих ни казва, че има обичай да бъде в синагогите и да получава. Трябва да уточним следното нещо. По времето на Христос има един единствен храм, който се намира в Йерусалим. В този храм има цяла система от свещеници, които извършват ритуалите, които са оставени още от петокнижието до този момент на жертвоприношение и на приноси пред Бога. Те са различни. Той е само на едно място и се намира само там. И всички вярват, израелтяните, че на това място Господ присъства. Това е обещано в Стария Завет. Но има много синагоги из градовете, насякъде, където има евреи. Места за срещане, места, където те се събират, четат от закона и от писанията и разсъждават върху тях. Насякъде, където има евреи, независимо дори дали са в Израел или не, и в чужбина, те имат своите места за срещане. Условието да има синагога е да има минимум 13 лица от мъжки пол над 12 години и могат да си направят синагога и да се събират заедно. Там се изучава и там се тълкува закона. В Деяния четеме, че когато апостол Павел пътува из градовете в Римската империя, в гръцките и римските градове, отива най-напред в синагогите, където се събират юдеите и започва да им проповядва за Христос. Обикновено в синагогите, че се е чело подред. Започват и четат хронологически определени пасажи и много коментатори смятат, че по Божий промисъл именно пасажа от това книгата на пророк Исаия, който се пада Исус да чете, се е падал хронологически да бъде прочетен в тази конкретна неделя. Та конкретна събота. Те се събирали в събота. По навик. Имало е едно лице, уредник или така наречения началник на синагогата. В случая нашия текст го казва слуга, служител, който имал своята отговорност да отваря, да затваря, да поддържа ред, да прибира свещените книги на съответните места. И той именно е той, който изважда свитъка от един специален шкаф, където са го държали, защото не е бил достоянен до всеки път. Държа го на специално място. Книгите не са били като нашите книги, а са били свитъци, които са се на ролки, разгъвали са се сгъвали, изважда го от това място и го подава на някои от присъстващите компетентни, избрани мъже, които да четат каквото се пада за съответния ден като прочит. И след това има беседа, разяснителна, нещо като проповед в нашия смисъл, върху прочетения текст. Това нещо, разбира се, е под някаква предварителна оговорка, предварителен график, не е хептен всеки, но това са обикновените хора, които са научени и могат да го направят. Подават на Исус книгата на пророк Исаия. Винаги са чели текста изправени. Слага се на една специална маса и оттам се чете. А след това, онзи, чието ред е било да чете от писанието, е сядал пред всички останали, и те са седяли, и е проповядвал. Това прави Исус. 20 стих казва, че след като прочита, връща свитъка на уредника и сяда. Очите на всички са вперени в него. Текста, който се е паднал, който е прочел, е един от трудните месиански пасажи на Стария Завет. И юдеите знаят, че това е пророчето, което касае онзи Божий помазаник, който предстои да дойде.
младият все още учител нашумял, го е прочел. Те са чули за това как е получавал, каква мъдрост има от Господ върху него. И сега искат да видят, а сега какво ще каже върху ей този текст. Труден текст. И Исус сяда и произнася няколко думи. И всъщност това е неговата проповед. Другото е текста. Текста от Исаия, а неговата проповед е 21 стих. И казва така. Днес се изпълни това писание, което чухте. Разбира се, това е най-скандалното нещо, което някой учител би могъл да каже. Да отнесе към себе си старозаветен текст, който говори за Месия, който говори за Божия помазаник и да каже, за мен става въпрос. Аз съм този. За техните уши е било скандално. Не биха си помислили, че някой би могъл да го направи. Затова очите им са вперени в него. Исус обаче казва именно това нещо. Аз съм Месия. Аз съм Божия помазаник. И Евангелието от Матей и от Марк предават същата случка, без да включват цитата от Лука, но казват следното нещо, че присъстващите, Марк 6:3, казват присъстващите, се отвърнаха от него, или ревизираното издание казва се съблазниха в него. Буквално е скандализираха се от това, което чуват. Отблъснаха се, бяха отблъснати, скандализирани от това, което им казва. Не могат да го приемат това нещо. Исус обаче започва от този момент активно своето служение, обявявайки този текст и отнасяйки го към себе си. Започва и казва, че той самия е изпълнение на текста от пророк Исаия, в него самия. И в тези няколко думи, които по вдъхновение на Святия Дух, пророк Исаия записва 700 години преди да дойде Христос, се съдържат пет служения или пет неща, които Исус прави, докато е на земята и след това в неговото дело, които той изпълнява. И той ги обявява. И с това започва. Първото нещо. Спасение. Да благовестя на бедните, да проповядвам годината на Господа, която ще донесе спасение. Или да обявя благоприятната Господна година, казва другия текст. Основното, за което Исус е дошъл на тая земя, Бог толкова много обикна света, че даде своя единороден син, та всеки, който вярва в него, да не погине, а да има вечен живот. Понеже Бог не изпрати своя син в света, за да съди света, но за да бъде света спасен чрез него. Няма нужда да ви казвам това откъде е. Йоан 3 глава 16 стих, но не прочетох и 17 заедно с него. Със своя живот и дело той изработва това съвършено спасение за всеки, който вярва в него. И никой не може нито да притури, нито да отнеме от това нещо. Неговото дело е цялостно и съвършено. По благодат сте спасени чрез вярата и това не е от вас, но е Божий дар. Не е чрез дела, за да не би някой да се похвали. Ефесяни, 1 глава. Апостол Павел пише на друго място. Бог ни определи не за гнева си, а за да придобием спасение чрез нашия Господ Исус Христос, който умря за нас. Така че будни ли сме или спим, да живеем заедно с него. Първословници 5 глава. Апостол Петър, изправен пред Синедриона, 4 глава на Деяния, казва, чрез никой друго няма спасение. Защото под небето няма друго име дадено на хората, чрез което трябва да се спасим. Спасение. Пратиме да благовестя на бедните, да обявя благоприятната Господна година, която ще донесе спасение. Второто нещо, което виждаме в тия няколко стиха е неговото служение, изпълване със Святия Дух. Другата дума, която Библията използва е кръщаване, баптизо, потапяне. Духът на Господа е върху мене, той ме е помазал. Филипяни 2 глава апостол Павел пише, че идвайки на земята, Исус доброволно се отказва да се възползва своята божественост. Той е на 100% Бог и остава такъв. Но докато е на земята, поема човешкото естество и живее като нас. Живее, действа с помазанието, силата и водителството на Святия Дух. С това започва. Святия Дух слиза върху него във вид на гълъб, при кръщението му, Святия Дух го отвежда в пустинята да бъде изкушаван. Това четеме и след това тащия текст започна, че се връща обратно в Галилея, изпълнен с силата на Святия Дух. Това започна. И тая сила той обещава и на своите последователи. Ще получите сила, когато слезе върху вас, Святия Дух. Това са последните думи на тази земя, които е произнася, докато е с тях. Виждайки Исус да се приближава, в момента на кръщението Йоан казва за него, аз ви кръщавам с вода за покаяние.
А онзи, който идва след мене, той ще ви кръсти със Святия Дух и със огън. Матей 3 глава 11 стих. Спасение, изпълване с Духа, това, което той дава на всички останали след него. Същото нещо, което виждаме, е изцеление на слепите, проглеждане. Физическо изцеление от различни болести. Това носи. И това е изключително много застъпено и в живота на Христос, и след това в живота на апостолите и на църквата, и оттам насетне. Дойдоха при него в храма куци и слепи, и той ги изцели. Матей, 21 глава. Исус обикаляше всички градове и села, получаваше в синагогите им, пообичая се, както прочетохме, проповядваше благовестието за Царството Божие и изцеляваше всяка болест и всяко страдание сред народа. Матей 2 глава. Апостол Петър казва за него в дома на Корнилий, там, когато започва да им проповядва. Вие знаете какво стана по цяла Юдея, като се започна от Галилея след кръщението, което проповядваше Йоан от този момент на там, в който застъпва Исус и започва неговото служение. Как Бог помаза със Святия Дух и със сила Исус от Назарет, който обикаляше, вършайки добрини и изцелявайки всички онези, които бяха под властта на дявола, защото Бог беше с него. 10 глава на Деяния. И в Деяния също така пишеме, че малко по-натам 5 глава изнасят болни, за да може сянката на Петър да ги застигне и за да оздравеят. 19 глава пък говори, че взимат дрехи, които са се докосвали до апостол Павел и ги слагат върху болни, толкова силна е вярата им. И това им помага и се изцеляват. Даже пише, че и мъртви са възкръсвали. И спасение, изпълване с духа, изцеление. Четвъртото нещо е освобождение. Да проповядвам на пленените освобождение. Това е малко по-различен аспект. Служение, което Христос има, освобождава от различни влияния на нечисти сили. И ние малко възприемаме тези неща като на кино, като на филм. Имаше разни филми там, кой беше екзорцист, имаше един такъв филм. Като го гледаме, си казваме, това е, нали, Холивуд. Вероятно. Но и това са едни реалности, за които Библията говори, с които не бива да се шегуваме. Трябва да ги възприемем на сериозно. И това нещо е много застъпено. Служението на Христос и служението на апостолите след това, както виждаме в Деяния на апостолите. В много случаи, обаче подчертавам, не винаги, не навсякъде, но много пъти, четеме в това нещо, Библията обвързва определени физически състояния с влиянието именно на нечисти сили, на нечисти духове. Или казано по друг начин, демони. Когато се свечери, дорекоха при него много болни, похванати от зли духове. И той само с една дума изгони духовете и излекува всички болни. Матей 8 глава. Лука 4. 41 излизаха и бесове от мнозина и викаха, ти си Христос, Божия син. Но Исус им забраняваше и не ги оставаше да говорят, понеже знаеха, че той, Исус, е Христос, Божия помазаник. Това още преди той да се обяви. Повярвалите ще бъдат придружени от тези знамения, обещава, ни се обещава в Марк 16 глава 17 стих. С моето име ще изгонват бесове. Деяния 8 глава се описва какво се случва след като Филип проповядва благовестието в Самария, след като е тръгнал гонението и той бяга и отива и се крие. Проповядва, много хора се спасяват, обръщат се към Христос. 7 стих казва, нечисти духове са засилен, вик излизаха от мнозина, ухванати от тях, а мнозина парализирани и сакати се изцеляваха. Спасение, изпълване със Святия Дух, изцеление и освобождение. И петото нещо, възстановяване. Да лекувам онези, които имат съкрушени сърца. Това нещо не го намирате в вашия превод в ревизираното издание. Може да отворите оригинал от Исаия 61 глава, там се пише. Сега, защо го има в едно място и в друго място го няма, е много различна тема, няма да се впускаме в момента. Затова избрах и да чета новия превод, защото там го има. Да лекувам онези, които имат съкрушени сърца. Да пусна на свобода, следващото изречение, измъчените, изнорените, ранените. Макар и петте служения, които Исус от нас се е обявява за себе си, да си заслужават, мисля, че отделно внимание. Аз просто ги скицирах и ги изредих. Бих искал днеска да се спреме именно на това нещо последното. Възстановяване. Възстановяване, поправяне на онези, които имат съкрушени сърца. Друг превод казва да излекувам сърце съкрушените. Най-напред, за какво става въпрос? Кои са тия сърца съкрушени? Какво също означава това? Сърце? Трябва да кажем, може би е ясно и все пак, че не става въпрос за физическия орган. Физическия орган, имаме сърца всичките, щом сме тук и сме живи, но не става въпрос за това нещо. Под сърце се разбира, в начина по който е използвана тая дума в Библията, вътрешният човек,
съзнанието, душата, личността ни, най-дълбоката ни същност, която е различна просто физическото ни тяло. А може да кажем душа, съзнание, четем за един от разговорите на Исус с фарисеите. Начинът, по който се използва тази дума, и Стария и в Новия Завет. Исус, като разбра мислите им, те си говорят там фарисеите, нещо им каза, защо мислите лоши неща? И нормално човек би казал в главите си. Но той казва в сърцата си. Матей 23 глава. Той сърцето мисли. Нали, затова казвам, че не е просто физически орган. Много по-различно е. Сърцето диктува поведението и думите от това, което преизпълва. Как продължава? Дай. Сърцето. Говорят. Нали, от мозъка идват нещата. Нали? Обаче от сърцето изпълва и говори устата. Където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Там сте вие. Там е вашата същност. Вашата сърцевина. Даже и ние го използваме тая дума по същия начин. От всичко, което трябва да пазиш, най-много пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Притчи 4.23. Чета го от новия превод, затова е малко по-така наиначе. И все едно носите две леви обувки, понякога като четете друг превод от Библията. Но това е полезно, защото иначе сме свикнали с някои текстове и не ги възприемаме. Псалом 24 казва да ти даде каквото сърцето ти желае. Става просто Господ. И да изпълни всяко твое намерение. Сърцето желая, сърцето мисля, сърцето определя. Псалом 51:10. Сътвори чисто сърце у мене, Боже. Не става просто тук да пием стенокрадин. Това са други неща. Езекиил 36 глава 26 ще ви дам ново сърце и нов дух ще вложа в вас и ще отстрана вашето каменно сърце. И ще ви дам сърце от плът. 5:8. Матей 5:8. Блажени са чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Най-вътрешният свят на човек. И ние в наше време използваме изрази като обичам те от цялото си. Нали? Не става просто тук за уреда, за органа, който изпомпва кръвта ни. Става просто за цялата ни същност. Или за малко да разведрим обстановката. Не знам колко от вас си спомнят, имаше едно предаване хумористично през 90-те години. НЛО. Така, имаше една сцена. Едни трима чичковци седяха заедно. И единия се му се вряха международно, а другия нещо друго. И третия казваше, е направо ми се къса сърцето. Помните ли го това? Това беше култово. Използваме ги тия думи по този начин. Направо ти се скъса сърцето. Та така, сърцето в този смисъл е най-общо казано нашата личност, цялостното ни естество. Обаче казва съкрушени сърца. Българският текст, поне аз първоначално като го четях, се ми се струваше просто за такива ни смирени, хрисими, преклонени пред Бога. Като че ли малко в Матей, там 5 глава, където казва блаженствата, бедните духом, те смирените. Обаче текстът казва нещо много по-различно, нещо много по-силно. Нещо различно казва този текст. Буквално сърце, което е разбито на парчета. Ето това съм издърнал тази картинка. Това е сърце съкрушено. Нещо, когато пуснете една тъклена чаша върху теракотни плочки, как се разбива на парчета. Малки парчета, които не можеш да събереш. Това е буквално това, което означава. Онези, които имат разбити сърца. Онези, които са така наранени, че все едно са тряснати на земята. Тяхната личност, тяхната същност, тяхната душа. Да пусна на свобода измъчените. Другото нещо. Буквално наранените. Това, което може да означава синина, натъртване, ударено място. Какво значи това? Какво се случва? Когато се ударим, подкожните капиляри се пукат и се получава едно подкожно кървене. Затова и се получава тази разлика в цвета. На това конкретно място. Вътрешна рана. Вътрешен кръвоизлив. След време, дори когато позарасне, ако има повторно докосване дори, не нараняване на това място, какво се случва? Подскачаме. Веднага. Защото е болно място. Защото боли. И защото много лесно същите тия капиляри се пукат от още нещо и отново започва да кърви. И ако отнесеме тая, мисля, че това са метафори, сега тук някой да ме поправи, но към хората. Говорим си с някой. Извънъж, без изобщо да съзнаваме,
просто казваме нещо и това нещо засяга човека изключително много, без на акъл да ни е дошло. Ние. Какво сме направили? Без да искаме, сме засегнали някое болно място, където си е било болно по принцип и някъде някой там е казвал и това място е било с вътрешни наранявания, които дори човека отгоре вече е замазал и не се вижда, но самото докосване там влияе. И обикновено това не е нещо, което непосредствено нашите думи са предизвикли. Какво толкова казах? Примерно. Казваме ли, случва ли се да си кажем такова нещо? Да, наистина. Не сме казали какво толкова. Може би. Някога, нали, може и да сме казали. Но в много случаи не е това, което ние сме казали. Например, това, което нейният или неговия баща е казвал многократно и той е удрял там. Или това, което първият съпруг или първата съпруга е казвала и това е удрял там. Или това, което шефът е казвал и това е удрял там. И нашите думи удрят там, където вече боли. И то веднага, като една вътрешна синина, отново започва да кърви. И отново боли. И това са неща, които току-що описах, които човек не преодолява от само себе си. Може би ще се научим да се владеем, но най-доброто е, ако получи изцеление. И това са две различни неща. С годините човек се умява да се защитава, задебелява си кожата тук и там, но не се оправя вътрешно сам. Не може сам да се оправи. Това, оправянето на тези неща, е също нещо, за което е дошъл Исус. С това искам да говорим днес. Неща от миналото, които остават своите белези върху нас. Вътрешни наранявания и синини. Може би от времето, когато сме били по-млади, защото като е млад човек, много-много не мисли и после си носи разни последствия след това. Неща, които имат своя отпечатък върху душата ни. И те стоят там. Болезнени спомени, неща, които някога някой е казал, извършил, направил спрямо нас, които са ни засегнали и са ни уязвили. И да, ние прощаваме. Към това сме призвани и това е абсолютно вярно и абсолютно нужно. Трябва да простим. Не можем без прошка. И това е волево решение, онова, което ние можем да вземем и което ние можем да направим като своето решение по определен въпрос. Но рядко говорим за това, което следва след това. Защото започваме да се чудим. Уж сме простили. Аз простих. Ама защо ми е още толкова мъчно? Задавали сме си по този въпрос. Нали уж простих? Може би не съм простил истински. Защото още има нещо, ми е болно ми е по този въпрос. Само спомена за едно или за друго, или за то, или за онзи, защо е толкова болезен за мене? Дали наистина съм простил? Май не съм. И не мога да проста. Да, с прошката си ние сме взели волевото решение. И сме казали. И ние решаваме с нашата прошка за едно или за друго да не търсим възмездието, което ни се полага. Това е волево решение. Това е съзнателно решение. След прошката обаче следва изцелението на душата. И това е нещо различно. Там не можем сами. Там имаме нужда от свръхестественото действие на Исус, което Той ще извърши чрез Своя дух. Защото това е едно от нещата, които Той е дошъл да прави. Както Той сами обявява. Исус ни спасява и с това ни осигурява един ден да бъдем с Него. И ние вярваме, с това сме тук, защото се надяваме, че всичко това, което се случва, не е само с тук, но е за там. И тая нашата надежда е като котва, каза Словото, което ни държи. Но, докато сме тук, можем да имаме и това изцеление. За един пълноценен живот. Свободни от болка, свободни от вина, която Исус наистина е отнел. Но може да още да тежи върху нас. Свободни от нараняване. Да лекувам онези, казва, които са с наранени сърца, съкрушени сърца.
да утеши онези, които са дълбоко наранени. Чието сърца са разбити. Като е това. Стъклено сърце. От определени външни фактори. Или понякога разбити от съзнанието за собствената ни греховност. За нещо, което сме направили, това стои и ни дърпа, като котва надолу. Исус идва и носи изцеление. Носи физическо изцеление, видяхме го това нещо. Носи идва душевно. Може да кажем емоционално. Дори изцеление. Само 147-3 стих казва, той изцелява съкрушените сърца, е такива разбити, не просто смирените сърца. И превързва техните рани. Матей 12, 20 стих, което пък е цитат от пророк Исаия. Няма да струши пречупена тръстика и няма да изгаси тлеещ фитил и замъждял фитил. Исус е дошъл и носи изцеление за онези, които са наранени, разбити, уязвени. Всъщност, в тая категория попадаме абсолютно всички. Всички ние в един или друг момент сме били наранявани. От едно или друго. Може би след това сме се стегнали, може би след това сме се така защитили, може би след това слагаме своите щитове, за да се защитаваме. Това е различно. Но това не отменя факта, че сме били наранявани в миналото ни. Не веднъж или два пъти сме се усещали като разбити на парчета. От едно или друго. Елате при мене всички утрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Матей 11, 28 стих. Този процес, разбира се, задължително започва с прошка. Ама не спира до там. Прошката е първото, което трябва да направим. Ако вие простите на другите техните прегрешения към вас, небесният ви Отец ще прости и на вас. Ако ли пък не простите на другите техните прегрешения към вас, и вашият Отец няма да прости вашите прегрешения. Нещата са свързани. С това се започва. Матей 6 глава 14 и 15. Какво представлява обаче прошката? Защото това е първото условие. Събитията са на лице, за които се налага да прости, защото ние прощаваме там, когато има за какво да прощаваме. Нека всичко наред не прощаваме. Прощава се нещо, което е някакъв вид неправда, унеправдаване. Никой не отрича, че съществуват такива неща. Те са там, стоят. Но ние избираме да не държим сметка за тях. Да не ги помним по този или по този начин. Така както Бог избира да не помни греховете ни поради жертвата на Христос. Ще простя беззаконията им и повече няма да си спомня греха им. Иеремия 31 глава 34 стих, това е цитирано от Евреи 10 глава 17. И прошката извършва своето. Тя е нужна. Но не отмахва болката. Спомените ни са там. А спомените ни много пъти са свързани с болка. За определени неща, за които трябвало да простиме. Нали казахме, ние прощаваме това, когато има нужда да се прощава. Защото нещо се е случило. Та, освен прошката, която е първото нещо, трябва и още нещо. Прошката ни изтрива спомените, това, което се е случило в миналото, наистина е там. И не можем да го изтрием. Прошката е първото. Та колкото и искрена е да е била тая прошка. Понякога остава вътрешно, душевно нараняване, за което може дори да не подозираме. Когато някой без на какво да му идва, каже нещо и това нещо застегне някоя шенина така в нас. Може ние да не знаем дори. И нещо се случва. И отново ни боли. Със спомени, за които не искаме да се сещаме, събития, които не мислим и сме се постарали да погребеме дълбоко в себе си. Да ги зациментираме нагоре. Е, тези спомени, които носят болка, също трябва да бъдат изликувани. И това се случва чрез Святия Дух. Онзи, как е наречен, помните ли? Утешител. Е, не е случайно е наречен утешител. Същия като Христос. Аз ще направя това, аз идвам за това и след мене ще дойде утешителя, когото аз ще ви изпратя. Йоан 14 глава. Който ще бъде до вас, във вас, завинаги. Той действа и продължава това служение.
И понеже не е добре просто да си говорим някакви неща, е добре да ги приложим и на практика. Ми се иска днес да направим точно това. Ще се помолим след малко. Ще се помолим Бог със Своя Дух да доведе определени спомени, които бихме желали да предадем на Исус, за да отнеме болките, с които са свързани. В един от преводите се казва, че четохме, Той ще превърже на ранените сърца. Всички ние сме преживявали едно или друго. И имаме нужда от това нещо. Ще молим Бог да ни припомни определени неща, които Той би желал да бъдат изцелени днес. Днес се изпълни това слово в вашите уши. Днес е деня. И няма нужда да носим своите товари, ако може днес да ги оставим. Може да не е малко трудно, но след това ще изпитаме облегчение. Това е начинът, по който Господ действа. Ще стъпим на онова, което Исус е изработил за нас на кръста. Чрез Неговите рани ние се изцелихме. Пророчеството на Исаия. Вярваме ли го това нещо? Вярваме го. Исус изработва спасението за вечността, но също така желая да изцели наранените ни сърца. Ще се молим сега молитва заедно. Аз ще ви кажа преди това, за да може да я чуем заедно и да я осмислим, за да може да вложим сърцето си. Всемогъщи Боже, предавам тези спомени на Тебе. Моля Те да ме изцелиш сега от всичката болка и да ми дадеш свято забравяне. Избирам да простя като съзнателно решение на моята воля и да бъда изцелен в името на Исус. Святото забравяне. Това не означава, че спомените ни ще се изтрият напротив. Там са, не мога да ги изтрием. Библията казва, прочетохме, че Бог избира да не си спомня за греховете ни. А това не означава, че Той не ги знае. И те не стоят там някъде. Но означава, че избира да не ги споменава отново и отново и да не ги издига против нас като обвинение заради жертвата на Христос. Та това ще направим и ние. Ще имаме спомени за определени събития, защото те се случи това част от нашата история, която ни е изградила там, където сме. Но болката, свързана с тях, си отиде. И врагът няма да издига повече дадено събитие срещу нас. И да ни дърпа надолу, като се скотва. А Той го прави. Избирам да проста като съзнателно решение на моята воля. Да простим на всички, които по един или друг начин асоциираме с едно или друго събитие. Ба знаете ли, това означава да простим и на себе си. И това е много трудно понякога. За това, че сме допуснали едно или друго. За това, че не сме се опазили, някой ни е наранил, понякога дори на себе си не може да простиме. Как допуснах? Как успях? И почваме, въртиме и си мислиме, и си мислиме. Може би има неща, които са се случили назад във времето, които сега дявола продължава и държи и от време ни напомня, ни ги бие, ни казва, виж какъв си ти, това си ти. Неща, за които ако сме ги оставили пред Христос, то Той ни е простил. И сега ние трябва да простиме на себе си, ако Христос ни е простил изцяло. И така както Той избира да не си спомня за тия неща и да не ги слага срещу нас, така и ние трябва да ги оставим и да спреме, да се самообичуваме заради едно или друго. Може би, не знам. Та да изберем да простим първата стъпка от нещо, което наричаме освобождение. И накрая, преди да се помолим, нека да бъдем честни и открити пред Бога. А пред Него, казва Словото, всичко е кулно и разкрито. Той познава сърцето и душата ни. Всички тайни, знайни и незнайни неща. Всичките ни съмнения, всичките ни чудения, всичките ни притеснения. И за да ни помогне, пред Него трябва да бъдем честни и открити. Не един пред друг, това са изключително лични неща. Просто признаваме, че всичките сме там. Това е достатъчно. Пред Бога обаче. Иначе си губим времето, ако не сме честни пред Него. Няма нужда да се опитваме да ровим за някой спомен. Господ ще ни даде това, което има нужда да ни бъде представено. От друга страна, ако Господ ни припомни нещо, не се бориме срещу Него. Нещо друго да се сетиме. Святия Дух никога не действа, за да ни нарани. Това, което Той ще ни даде, ще е това, което има нужда, за да ни помогне. Той знае най-добре. И така, нека се изправим.
Сетлеш, дошли да свириш. И ще ви моля всички да затворим очи. Всички, които сме тук и всички, които може би са ни гледат и по интернет, няма значение. Кой къде се намира, който ни чува. Ще ви моля да затворим очи. Затварям очи, защото искам да ви манипулирам по някакъв начин. В никакъв случай. Просто важно е да в този момент да застанем сами с Господа и да се изолираме от това, което е около нас. Да застанем пред Него. И ще се молим Господ да доведе онези спомени и случки, които Той желая да изцели в нас. И след това ще се молим заедно и с тая молитва, която ви казах, за едно вътрешно освобождение и изцеление. Нека да се молим. Господи, в името на Исус се молим. Дай ни ония спомени, които Ти желаеш да бъдат изцелени днес, в Твоето име. Моля те, Господи, да доведеш спомени, може би от детството, може би от годините назад, за неща, които са били казани, за трудности, които сме преживяли. Може би трудности, насилие, определени неща, които са случили върху нас. Вербално, физически, дори в сексуалната сфера. Спомени, от които се срамуваме, които врага използва и ни ги слага отново и отново. Може би болезнени и травмиращи неща, които искаме да ни пречат и ни тежат. Как сме били изоставени, отхвърлени, подиграни. За грешките, които сме направили и които не сме били в състояние да поправим и от които да се освободиме. Или неща, които сме казали на съпруга или на съпругата си, или на децата си, или на родителите си, които не можем да върнем и за които горчиво съжаляваме. Молим те да направиш това не за да се почувства някой зле или не за някой отново и отново да бъде обвинен, ранен, но за да можем да предадеме тези неща на тебе. Ти, който изцеляваш съкрушените сърца, разбитите сърца, който ги превързваш по твоя начин, съвършен, свърхестествено. А това сме всички ние, по един или друг начин. Молим те да доведеш спомени в този момент до всички, които са тук и ни слушат. Неща, които ти желаеш да изцелиш. И знаем, че имаме спасение чрез кръвта, която се пролята на Христос за нас на оня кръст. Но знаем, че ти продължаваш и своето служение към нас и искаш да ни освободиш, докато израстваме към тебе. И те молим да направиш това, което ти си казал. Ще направиш това, което си обещал. Това, за което си дошъл като част от нещата, които си обявил. Днес е момента, в който това слово вярваме, че може да се изпълни за нас. Добре, повтаряйте сега заедно с мене. Всемогъщи Боже, предавам тези спомени на Тебе. Моля Те да ме изцелиш сега от всичката болка и да ми дадеш свято забравяне. Избирам да простя като съзнателно решение на моята воля. И да бъда изцелен от болката в името на Исус. Господи, съгласявам се в името на Исус, всички тези спомени са изцелени чрез кръвта на Исус, Неговото име. И се моля да дойде това изцеление, Господи, за да бъдат възстановени всички възстановени в Твоето име. Нека всичката болка, която е свързана с тези спомени, се вдигне в името на Исус. И всяко духовно влияние, което е свързано с тези спомени, да престане. Всеки дух на малоценност, на несигурност, на гордост, на гняв, на горчивина, на непростителност, на негодование, на завист, на ревност, на смущение, смирение и срам. Всеки нечист дух, който атакува всички нас, чрез едно или чрез друго, да се премахне. Тук няма повече власт в името на Исус да използва тези спомени срещу всички нас, тъй като ние вярваме, че днес имаме изцеление в името на Исус. Амин. Ще продължиме. Ще прелеем фалени. Ако някой иска след служба, можем да продължим да се молим. На разположение сме с дяконите, с презвитерите. Може да помажем. Може да поговорим.